един ме прави несериозна, втори ме прави несериозна, накрая хората ще започнат да мислят, че съм несериозна. Подведахте ме. Не. Аман вече от такива работи. Направо ме прецакат. Подведахте ме. Не. Урежи всичко най-удобно. Ще изрежа, че ме закарат, че ме нарекат, да разбирам, че ме изкарат просто. Аз казах, до 6-ти клас като завърших, нямахме какво да ядем резнато. Урежи всичко най-удърно. Ако нямаш интервю, какво ще качеш?